cagrame, nenina perdi cagrame. Последните десетилетия са белязани от нарастващ интерес към наследството. Процесът се характеризира с преоткриване на исторически обекти и паметници, на възстановяване и съхраняване на обичаи, практики и знания, които общностите разпознават като значими за своята групова идентичност, особено в контекста на глобализация. Тези места и дейности са предмет на внимание и регулация на международно, национално и локално ниво. Фокусът върху наследството е проява на специфична връзка между минало и настояще. Наследството е възприемано като ценност, то се посещава, представя, преживява. В настоящата лекция ще представя включването на елементи на културно-историческото наследство в съвременни културни практики и инициативи в региона на южната българска граница. Употребите на историята и културното наследство имат свои специфики и локални особености. Изгражданите в контекста на националните държави и поддържани с различни средства национални идентичности са предмет на специално внимание в граничните зони. Регионът на южната българска граница е показателен в това отношение. Още повече, че след неколкократно прекрояване на границите на Балканите през първата половина на 20 век и бежанските вълни, през втората половина на 20 век тя вече функционира като граница между два военно-политически блока – Варшавски договор и НАТО, като контактите между населението от двете страни са силно ограничени. През определени периоди на 20 век разнородният етнически и религиозен състав на редица селища в тази част на страната е обект на политики, подчинени на стремежа към национална хомогенизация. Регионът на южната граница е изследван в рамките на няколко големи академични проекти от 60-те до 80-те години на 20 век. Това са Странджа, Сакар и Родопи, в резултат на които са събрани многобройни материали и публикувани сборници с подробни описания на културата на населението в Пирин, Родопите, Сакар и Странджа. Роля за изграждане на национална и локална памет и идентичност имат културните институции на държавата и местната власт в лицето на откритите исторически музеи и сбирки, предлагащи локални версии на официалния наратив за историята на нацията. След политическите промени от 1989 година, южната граница престава да бъде бариера и се отваря за многопосочни икономически и културни влияния и взаимодействия, за което допринасят и откритите нови гранични контролно-пропускателни пунктове. Създават се благоприятни условия за развитие на планински, селски, спа, природен, еко, религиозен, приключенски и други видове туризъм в пограничните райони. В пред и след присъединителния период, до и след 2007 година, на българското членство в Европейския съюз, към пограничните райони и общини на България са насочени и проектни финансови механизми за интензифициране на контактите и развитие на културната инфраструктура в контекста на трансграничното сътрудничество. Наследството се комерциализира и комодифицира за целите на туризма. Редица неправителствени организации, общински управи и инициативни хора прозират добрите възможности, които археологически открития, легенди и природни дадености предоставят за развитие на културния туризъм. От началото на 21 век започват да се организират редица инициативи и фестивали, свързани с древното минало. Основното финансиране за проекти, свързани с културно-историческото наследство, е осигурено по програма ФАР за трансгранично сътрудничество
между България и Гърция и Оперативна програма Регионално развитие на Европейския съюз. И няколко примера в тази насока. В местността Градището до село Долно Дряново, Гоце Делчевско, е социализиран голям археологически обект, функционирал през различни периоди от края на енеолита до 4 век. По проект повишаване на атрактивността на трансграничния регион Тасос-Гърмен, чрез повишаване стойността на местните природни ресурси, стартирал през 2011 година, там е изградена инфраструктура с оглед развитие на културния туризъм. Един от големите римски градове в днешните български земи, Никополис ад Нестум, също концентрира културни политики с европейско финансиране. По програма ФАР през периода от 2006 до 2008 година е реализиран проектът Градът на победата до Места, по който са извършени разкопки. Изследването и социализацията на обекта продължават през 2011 година по проект Развитие на човешките и туристическите ресурси и адаптиране на археологическите разкопки на Никополис ад Нестум за развитие на културния туризъм, финансиран по Оперативна програма за регионално развитие. Община Гърмен реализира проект за реставрация, консервация и социализация на старините, по който организира международен античен фестивал Никополис ад Нестум Историята оживява през 2013 година. Фестивалът включва парадно шествие от вековните чинари в село Гърмен до старините, предвождано от римски отряд, театрална постановка по античната пиеса Гарнето, демонстрация на римски дрехи, на гранчарска работилница, на монетосечен и стрелба с лък. Руини от древни сгради често се преизползват през вековете, включително и с култови цели. Пример за това предлага село Гела, където на мястото на късно антична базилика местните хора в миналото са правили курбан на 3 юни Свети Константин и Елена по стар стил, а в последствие на 21 май. По проект Археологическо разкриване, консервиране и представяне на тракийската крепост Градище и средновековна базилика село Гела, въпросните тракийски обекти стават достъпни за туристите с финансовата подкрепа на фонда на Исландия, Лихтенщайн и Норвегия. След археологическо проучване и реставрация на базиликата през 2013 година курбанът на село Гела на 21 май е преместен до новостроящия се параклис Свети Константин и Елена с цел опазване на старините. Така проектът за социализиране на древния храм го превръща в туристически обект, но го лишава от култова функция. Село Гела е свързано с още една употреба на тракийското наследство. В отговор на кампания на гръцки туроператори под наслов "Елате в земята на Орфей", в село Гела е поставен билборд, че там е родното място на Орфей. Символният образ на тракиеца Орфей е широко използван и на други места в Родопите. В село Триград се провеждат орфически мистерии, като в селището и в близката пещера Дяволско гърло се представя възстановка на легендата за слизането на Орфей в царството на Хадес, за да изведе любимата си Евридика. Визуализацията на легендата и превръщането на орфическите мистерии в традиция внасят нови елементи в локалната културна памет. Идентифицирането на входа към подземното царство на Хадес с Дяволското гърло се популяризира сред всички посетители на пещерата чрез изнасената от екскурзоводите беседа. По оперативна програма Регионално развитие в Смолян през лятото на 2013 година е проведен Родопи Фест, чиято програма включва детски сценични интерпретации, Орфееви приказки, концерт Орфеева лира и най-дългото родопско Орфеево хоро. Подобно на Гела, Триград и Смолян и в община Момчилград се наблюдават опити за свързване с митичната фигура на Орфей.
Повод за това са изследванията на археологическия обект до село Татул. Местните казалбаши наричат старините Каябаша, главния камък, или Асара, като разказват, че там имало тунел и пещера. През 2001 година разкопките на старините при село Татул са подновени, като през 2004 и 2005 е разкрит храм и се лансира идеята, че там се намира гробът на Орофей. От 2006 до 2008 година община Момчилград реализира проекта Татул, светилището на Орофей, с партньори община Комотини и сдружение Перперикон на Опомена, като целта е социализация на археологическия обект. В рамките на проекта се подготвя музикален фестивал, наречен Нощта на Орфей, който се провежда от 2006 до археологическия обект, с цел да се направи връзка между история, култура и туризъм. Музикалният фестивал се организира всяка година в съботна вечер около Еньовден. Община Смолян, регионалният исторически музей в града, и община Самотраки изпълняват проект Тракийско и византийско културно наследство в Родопите и северното крайбрежие на Егейско море, с цел превръщането на археологически обекти в туристически дестинации. В България се проучват и реставрират късноантични обекти в две местности – край Смолян и до село Кошница. През 2011 година община Смолян стартира и проект популяризиране на културното наследство на Еврос и Смолян чрез алтернативен туризъм, финансиран от Европейския фонд за регионално развитие и национални средства на България и Гърция. Община Чепеларе реализира проект Античния път през Родопите, път към бъдещето за общините Чепеларе и Авдира. За популяризиране на античен път пресичаш Родопите от север на юг и на антично светилище край село Забърдо, а община Баните работи по проект по стъпките на тракийските богове, като са изследвани култови обекти при село Давидково и село Гълъбово. Община Златоград разработва проект по пътя на траките, в рамките на който са проучени тракийско светилище и селище при село Страшимир. Ареалният етнографски комплекс в града предлага туристически маршрути до тракийското светилище Белото камене до село Старцево, до скалния култов комплекс при село Бенковски, както и танцовата възстановка Тракийска мистика. В рамките на проект Развитие на културния туризъм и човешките ресурси в Родозем и Ксанти са проучени тракийското светилище Циганско градище и средновековната крепост Кечи Кая в община Родозем. До тях се създават екопътеки, като за посещение на светилището се правят заявки в местния информационен център и се осигурява водач за граничната зона. За местността Циганско градище местните разказват легенда, вариант на библейската за разделението на езиците. В съседната на Родозем, община Мадан, се реализира проект Тракийските светилища като основа за популяризиране на трансграничното културно и туристическо наследство на общините Мадан и Керамоти. В неговите рамки през 2008 година след проучване е отворена за посетители намиращата се южно от миньорския град пещера Шаренка. В нея има свидетелства за обитаване през каменно-медната епоха и за рододобив през античността, поради което в пещерата са поставени 10 манекена, представящи моменти от живота на траките. Така в резултат на реализирани през периода 2007-2013 година по програма ФАР трансгранично сътрудничество между България и Гърция 9 проекта в средните Родопи, са извършени разкопки на 12 обекта, проведени са консервационно-реставрационни дейности и социализация на обитаеми в миналото пещери, светилища и крепости. Някои употреби на паметници от древността могат да се причислят към парадигмата на New Age. Такъв е примерът с скално изсечения обект Белинтаж до село Врата,
който в последните години е посещаван от търсачи на духовни преживявания и скрити енергии. New Age идеи прозират и в интерпретациите за Тракийското светилище при село Ковил, Крумовградско. В източните Родопи топос на активно включване на тракийското минало в съвременни културни форми и практики е Перперек, особено след широко разгласяване на хипотезата, че там се е намирало главното светилище на Дионис. Местните казалбаши наричат Перперек Джин Тепеси. През 2001 година в Кърджали започва провеждането на ежегодния фестивал Перперикон, който се организира в навечерието на лятното слънцестоене около Енювден от Сдружение Перперикон Мелпомена. На форума се представят различни сценични изкуства, театър, балет, музикални изпълнения, изложби и книги. В различните издания на фестивала са правени и възстановки на събития от античността. След извършените мерки по социализация на обекта, финансирани по програма Регионално развитие, през 2014 година със спектакъл и пироефекти се открива археологически комплекс Перперикон, а през 2019 година е отворен посетителски център по проект на общините Кърджали и Маронея Сапес. В последните години по програма Интерек се реализират трансгранични проекти за културно-историческото наследство от община Маронея Сапес и Регионален исторически музей Кърджали, от общините Амфиполис и Благоевград, Хасково и Комотини, Ардино и Дидимоти-Трихол. Представените инициативи, имащи за цел включване на наследството в съвременни културни практики и събития и развитие на културно-исторически туризъм, се реализират основно в региона на българо-гръцката граница. Значима роля за тях има осигуреното финансиране по грантове за трансгранично сътрудничество. Подобни начинания се инициират и в съседни на Турция български общини. Поради обезлюдяването на региона на Странджа и Сакар, тяхната относителна численост е по-малка в сравнение с тези в граничните на Гърция общини, като от българска страна се включват и черноморски курорти като Созопол, Несебър, Бургас, Приморско. През годините се реализират няколко по-мащабни проекта, насочени към културното наследство, като проектът на община Малко Търново, посока Странджа, планината на древните траки по програма ФАР, проектът на община Свиленград с богатството на миналото към атрактивно бъдеще по оперативна програма Регионално развитие. По програма Интерек между България и Турция са реализирани проект Развитие на общи дестинации за културен туризъм в района на Странджа, Йолдъс, Сакар, на базата на археологически и исторически обекти и проект Together – общо културно наследство без граници. Като цяло местните общности се отнасят позитивно към културните инициативи, въпреки съществуващите на места напрежения относно профила на отделни начинания за популяризиране на наследството. Разглежданите примери дават представа за начина, по който съвременната култура включва идеята за наследството в региона на южната българска граница. Водеща е идея за приемствеността, видяна пространствено чрез организиране на фестивали на археологически обекти, представена под формата на възстановки на обреди или исторически събития, напомнена от паметници и наименования в съвременния културен пейзаж. В потреблението на наследството си взаимодействат местни общности и туристи, социални и политически актьори, културни и бизнес предприемачи. И не на последно място – интерпретации на миналото с проекти за бъдещето.